това също по някакъв начин следи какво се случва. С по-низки театър, тъй като постановката възвишение нали, е тамошен продукт и това се дължи до някаква степен на Александър Соколов, който се опитва да привлича автори на проза. Мисля, че трябваше да има опит с Алек Попов, но не знам какво стана с Трипаре. Мисля, че това е също така някаква интересна ниша, по който как в възвишение някакви автори да достигат до голяма сцена. Тъй като за автори с такива тиражи по някакъв начин се предполага, че има някаква аудитория. Тоест дори, както видяхме, пазарно успешно, тъй като възвишение никой и цялото време. Иначе за естетика не мисля, че има толкова голям смисъл, тъй като по някакъв начин всеки е... Това е много индивидуално нещо и всеки по някакъв начин се е формирал в зависимост от своята лична среща с театъра, което за мен също е много забавно при театъра. Кажете, какво трябва да мислите, но сега не интересува твоята лична позиция към театъра? Ами мен по-скоро като драматург ми е интересно, виждам някаква нужда от практики, тъй като ви знаем, че една книга с проза като се издава, нали, тя си набира някакви читатели, докато като драматург е всичко в общи линии, доколкото виждам, почива на създаване на лични контакти с режисьори, по някакъв начин няма система, по която текстове да достигат до повече читатели. Което също е едно от интересните неща в драматургите, тъй като на мен ми е интересно да останат свободни пространства и ми е интересно да видя различни версии на един текст. Мисля, че това е едно от уникалните неща на театъра, тъй като той винаги ще е нещо различно. В това отношение мисля, че има някакви западни практики. В Щатите съм ходил, там има театри, лаборатории. Има тази практика, нали, един театър да вземе под крилото си някакъв драматург, да кажем, за период от 2 години, в който негов нов текст да излезе там. Както и според мен има... Спомням, станаше една резидентна програма, която осигуряваше работно място на конкретен бъде драматург. Това, което беше интересно е, че тя имаше една много богата библиотека и там бяха примерно някакъв огромен брой, може би около 50 драматурги, обаче беше ясно, че по тиш библиотека там има всичките пиеси на хората, които са там и ти четеш за тях. Но така да, аз това е по-скоро за някакви чудови практики. А много погледна на театър ли те насочува лично тебе към театър? Поради от теб желание също да пишеш за театър или по-скоро самото писане те насочува към театър? Ами по-скоро и двете. Интересна ми е тази дисциплина. Не знам конкретно какво начин написано. Аз сега нямам опит в колективно написане, както здраво. Мисля, че това също е... може да доведе до много интересни резултати. Харесвам нещата, които се случват с независимия театър. Мисля, че по някакъв начин това, което направи независимия театър в последните години, показва, че може да се отгледа публика. Като тук, да кажем, може... По някакъв начин драматургията може да се използва и за създаване на публика. Както такива примери с романи, да кажем, които се драматизират. Така и доколкото направи впечатление, аз това минало, когато участвах на един фестивал за млади драматурзи, който тази година се проведе в Австрия, направи впечатление, че има някакъв много голям бум извън България, да кажем, на младежки пиеси и много се работи за това да съществуват такива текстове, които да вкарват млади хора в театъра. И мисля, че и за това би трябвало да се мисли
за откриване на нова публика, за вкарването и в театъра, като досег с жив текст, с проблеми, които интересуват тези млади хора. Да, аз не знам и къде да започна, защото изключително много неща се казаха и позиции, като тези, като концепции, рамки. Аз мога спокойно да си кажа какво търся в театъра и чий го дире. Аз съм там, защото първоначално изключително много се възхищавах на представления, след това абсолютно започвах да се възхищавам на самите актьори. Отделно от даже текстове, режисьорски ходове, хрумки и така нататък. Това за мен, което правят актьорите, било в перформанс, като чисто перформативно тяло, било даже в регулярно представление, за мен е изключително. За мен актьорите са изключителни същества. И точно заради едно стихотворение, което написах за една актриса, която все още изключително много обичам, Снежина Петрова, и прочетох на един малък сезон в Сомато, заедно с много шарена компания автори. Общо взето, след четенето ми, дойдоха едни много мили хора, един по-мрачен мъж и една много светла жена. И аз не ги познавах. Бях чел разговора с тях, бях гледал интервюта с тях. Но мислих, че са разпоредители или нещо подобно. Те се оказаха Иван Добчев и Маргарита Младенова. И се запознах с тях. Те бяха изключително учудени, че някой пише за тях, за техен актьор, техния клип. И това общо взето ме... Мисля, акта на откровено възхищение, на това да си признаеш, че нещо ти харесва, той е спонтанен акт, но когато го изказваш, когато го артикулираш по някакъв начин, той може да бъде и нещо повече. И общо лето така, по-нататък съм си продължил разговорите, след като се бяхме познали повече с тях двамата, с Добчев и с Младенова. Работили сме заедно по различни проекти и представления. Това откровеното възхищение от актьорите от театъра ми е по някакъв начин това поставяне и на въпроси в театъра. Не е чисто тезисното отговаряне, не е резонюрското, така, концептуално театрализиране. Иначе, за това, за което говорихте, примерно още от началото ти говореше за Агамбен, и той е в една философско, културно-политическа, по-скоро в френски, Мира Тодорова говореше за Агамбен. Той е много по някакъв начин френски повлиян примерно от Делёз, даже още по-далеч. Той до някъде не е много познат на български, само две книги има. Но точно това, което каза за мрака, точно в контекста на театъра, даже Арто още в самото начало на театъра и неговият двойник прави един такъв парадокс, че всяка добродетел е мрачна. Което аз не знам всъщност какво значи. И то е концептуализирано и по-нататък, но то е като ясна теза и изказано от Арто, който си го концептуализира по свой си своеобразен начин. Но аз това не знам какво значи, но ме прилича и съм склонен да го подкрепя. Агамбен непрекъснато говори и под влияние на Делёз за обществата на контрол, за свещения човек, за хомо сацер, за така нататък. И той непрекъснато говори на съпротива. Аз може малко път така по-конкретно и сериозно и до някъде и патетично да го мисля. Обаче правенето на изкуство общо взето в този контекст, какъвто и да е този контекст, зависи как се гледа, политически, културно, социокултурно, икономически, с конкретни параметри и измерения, наистина е акт на съпротива. Говоренето за това също е акт на съпротива, до някъде витален, до някъде роден от така скръп меланхолия, отчаяние, но си акт на съпротива и това, че
Аз още повече хора се надявам да продължават да говорят, да правят, да действат в театъра. Но положението, примерно, когато говорим наистина защо се поставят представления на само на камерни сцени, не на големи, а пък като се поставят на големи, те са от, понякога са и от извън театрален характер, по-публични, пазарни, посещаеми и така нататък гледани, по-скоро от към литературна стойност някога, която до някъде може и да не достигне самото театрално събитие. Все пак в едно общество, което е строго парцелирано, наистина е парцелирано, то е разнородно, хетерогенно, разнопосочно, тече в десетки посоки, има толкова субкултури и така нататък, и то си се самоколонизира. Няма един общ такъв контекст, национална идентичност или каквото и да е. Има абсолютна криза, отгоре до долу. И е нормално тези, каквито и да е пространство, да си се самоколонизират. Било сценични, било гилдини и да се опитат да се аклиматизират, да се вживеят в този много труден контекст, който аз не знам дали е поправимо, защото такова декултивиране има, защото театъра е жива социално символна конвенция, която почива на големи натрупвания, на голяма традиция. И тя не е само да се случва тук и сега, тя се е случвала далеч преди. Аз си мисля, че трябва да има някаква приемственост, някаква традиция, нещо да се движи. Не да започва отново и отново и от начало, да избухват някакви супер нови, дето да заличават всичко останало.